И така, твой ден продължава. България изпраща на Киев ракети за комплекси С-300. Надявам се правилно да го казвам. Генерал Сависев ще ме поправи, да, ако греша. И ненужни боеприпаси от складовете на МВР. Последва, разбира се, и реакция от Русия. Москва призова България да преразгледа решението си. На закрито заседание обаче депутатите дадоха зелена светлина за изпращането на зенитни ракети на Украйна. Новият пакет военна помощ получи подкрепата на ГЕРБ, Продължаваме промяната, Демократична България и ДПС. От опозицията се опитаха да бламират дебатите, които започнаха по същество след няколко почивки. В крайна сметка обаче тези ракети, така решението е да бъдат изпратени. Политическите реакции, те са ясни. Само маркирам, че като национално предателство бяха определени тези действия на мнозинството по темата от страна на БСП. Възраждане също бяха против. Но с моите гости влизаме в експертния разговор. Какви са тези ракети? Как се съхраняват? Това съхранение създава ли опасности тук за сигурността у нас? Генерал Сависъв е тук при мен, а от разстояние е господин Йордан Божилов. Надявам се и връзката с него да е добра. Здравейте, господин Божилов, и на вас. Чудесно ви чувам. Надявам се до финала на разговора да е така. Генерал Събев, откъде да започнем? Комплекси С-300, ракети за комплекси С-300. Били обаче нашите ракети, които искаме да изпратим, неисправни, т.е. преди да се преведат в за използване, те трябва да бъдат, доколкото разбрах, ремонтирани от производителя. Така. Преди всичко трябва да отбележим, че тези контейнери се съхраняват в транспортно-пускови контейнери. Те са по 4 така на пускова установка. По паралите сте ги виждали. И за първите 10 години от производството им, така, гарантирано, че не се налага. Тоест, те са напълно изправни и могат да се използват. Разбира се, те преминават периодични така проверки и тестове за изправност, както на самата пуска установка, така и на ракетите. И очевидно, че тези ракети, които ние предоставяме на Украйна, са показали неизправности. Но ние като страна няма как да, и това беше обяснено между другото и от замкомандира на ВВС вчера, нямаме право да отваряме тези контейнери, тъй като само производителя има право да отвори, да евентуално да ремонтира и така нататък. И 2020-2022 година е направен опит в Русия да се потърси така възможност да бъдат отстранени тия неизправности на ракетите, но тогава концерна Алмаз Антей, който ги произвежда, е казал, че няма възможност да за ремонт и даже предлага вместо на тях нови ракети да се закупят. Но започва войната и този процес фактически прекратява. Така че реално те от 2020 година са неизправни и стоят. Какво значи това обаче, че са неизправни? Не могат да бъдат използвани. Не могат да бъдат използвани. И Б, създават ли опасност за сигурността? Не дай си Боже. Да. В тези складове, където по се съхраняват. По принцип всички неизправни боеприпаси, дългото им престояние в склад крие определени така рискове. Знаете, имаше така и така пожари и взривове в някои складове, разбира се, с артилерийски боеприпаси, но това се отнася за ракетите. Тази ракета е с твърдогоривен ракетен двигател, едностепенна и разбира се, най-модерната, която имаме ние в момента, но при тези неизправности не могат да бъдат използвани. Тоест, забранено е изстрелването им по пусковата установка. И следователно, да ги държим в склад за просто за украшение или да се успокояваме, че ги имаме, няма никакъв смисъл от това. Докато Украйна е така изявила желание да ги приеме тия ракети, предвид на това, че има определени така ремонтни способности, много така по-добри от нашите, и че може да ги евентуално преведе в изправно състояние. Трябва ли Украйна обаче или ние да й посочим как може да ги използва, или тя трябва да ни даде обяснение? Някъде четох, че може да ги през някаква конфигурация да мине тази ракета и да я използват за много по-голямо поразяване или нещо такова. Тя, може по принцип, да не съм права. Този тип ракета има възможност за използване и по земни цели. И даже Русия С-300 ги използва за нанасяне удари по редица градове. Харков, Днепропетровск и така нататък. Които нанасят, разбира се, значително поражение на цивилни обекти, включително и жертви сред цивилното население.
Но как ще ги използва Украина, това вече не е наш въпрос. След като ги предадем, както те решат. Но най-вероятно ще опитат да ги използват против тези въздушни удари на ракия. Присъединявам към нашия разговор и господин Божилов. Господин Божилов, освен коментар на начина, по който започнахме разговора с генерал Събев по отношение на неисправността, опасността от съхранението, има ли я, няма ли я, моля ви да коментирате и това, което днес сутринта е казал Димитър Стоянов, бившия министър на отбраната в служебния кабинет на Радев. Нито парче, казва той, от ракета не трябва да излиза от българската армия, конкретно за този комплекс. Някой може ли да прогнозира, някой може ли да прогнозира от тези граници сега, дали няма да навлезе по-дълбоко в Черно море и дали някой дрон няма да прелети над България? Точно за това са необходими зенитно-ракетните комплекси. Трябва да имаме способности да защитим нашето небе. Няколко неща бих казал тук. Първо, вчера и началника на отбраната и заместник командира на военновъздушните сили казаха, че предоставянето на определен брой ракетни комплекси в никакъв случай няма да застраши възможността България да защитава своето въздушно пространство. Това е мнението на военните, твърдото, които отговарят и носят отговорност пред българския народ и пред българския закон за това българската армия да изпълнява задълженията си, доколкото и е дадена възможност, мисъл, доколкото са предоставени съответните сили. Това е първото нещо. Второто нещо, много аргументи се чуха против от организации, партии, хора, които по всякакъв начин се опитват да блокират българската помощ за Украина. На трето място, и това ми се струва, че е най-важният въпрос. Давайте. Е как ние мислим нашата отбрана? Значи тези ракети, тези радари, тези повечето системи, които имаме, те са годни за използване в мирно време, когато няма започнала натовска операция. Включително операция на НАТО за отбрана на българска територия, българско въздушно пространство. Има ли такава операция? Всичките тези системи ще бъдат просто изключени. В противен случай те стават несъвместими с натовските системи и ще бъдат една цел Тоест, да го наречем. Да го кажем простичко. Не. Ние като членове на НАТО, така или иначе не можем да ползваме тези ракети, ако прелети дрон, не дай си Боже, над България. За мирно време, както сме сега, те могат да бъдат използвани в определен периметър, с определени ограничения, но при една отбранителна операция те няма да могат да бъдат използвани. Защото сме членове на НАТО. Не, защото те са несъвместими просто с натовските системи. Така, трябва да бъдат системи. Изключени, и защото иначе ще са мишена. Точно така. Да, просто исках да го обясним простичко за нашите зрители. Още нещо обаче. Неисправна ракета не означава неработоспособна, казва Димитър Стоянов в това интервю днес по BTV. Ставало въпрос за срокове и на практика тези ракети до обяд, казва той, могат да бъдат изправни. Това е по-скоро технически въпрос. Аз мисля, че генерал Събев повече може да отговори на него, но аз съм се занимавал с някои случаи в българската армия. Вижте, една ракета има няколко неща, които стареят с времето и които губят способностите си да се използват. Значи, вътре има електроника, вътре има батерии, източник на електричество, тъй като самата ракета има радар. Горивото също старее. Всичко това, когато се направи селф-чек на ракетата, може да даде някаква грешка. Дали, да. Ние може да предположим каква е точно, но не знаем. Аз съм виждал как се взривява ракета още на пусковата установка. Дали, това са много, много стари наистина системи. Не може да се твърди със сигурност, че не може да се използва време на война. В мирно време, естествено, е риска прекалено голям. Добре, генерал Събев. Продължете с коментара наистина по това заключение, което направи господин Божилов, защото то е много ключово и е контраргумент на това, което господин Стоянов днес е заявил в телевизионен ефир, за това как ние с тези ракетни комплекси, ако мине дрон над въздушното ни пространство, трябва да защитим небето си. Това е начина. Обаче, доколкото разбирам аз, не можем с тези ракети да си защитаваме въздушното пространство във военен конфликт.
Сега, очевидно, господин Стоянов се така поставя като по-голям експерт от зенитно-ракетните специалисти, които работят на този комплекс. И след като те са установили, че ракети са неизправни и не могат да бъдат използвани, и това е документирано, аз не виждам смисъл повече да спорим от това, че т.е. до обед неизправни са, до обед че изправни. Така е, и ако можеха да бъдат до сега да ги преведат в изправност, от 2000 година насам да са ги превели. Той казва конкретно така, да съм коректна и по отношение на цитирането на господин Стоянов. Неизправна ракета е всяка, чието един или няколко параметри се отклоняват от експлоатацията, от експлоатационната, прощавайте, документация. Тези параметри са срокови. До обяд днес ракетите могат да бъдат изправни. Неизправна ракета не означава неработоспособна. Това са точните думи, които чета тук от... Ами, неработоспособна е. Неизправната ракета, тя не може да се изстрелва. И не е разрешено по документи инструкции да се изстрелва. А може ли да стане изправна? Да, може да стане изправна. Очевидно така са преценили, че нямаме възможност да я преведем в изправно състояние и затова е потърсена 2020-2022 година предложение или искане от производителя да ги преведе в изправност. И той отказа. Той казва, че тия ракети не ги експлоатира, защото ще ви кажа, това са първите ракети, експортен вариант на този комплекс. Тяхната далечина е до 75 км, защото и тук има така спекулации. Това е първият така ракетен комплекс C-300PMU, който така се изнася в редица страни, включително България и Словакия го имаше. Тя го предали целия, между другото, на Украина. Така че да се спори от това, че могат да бъдат преведени до обяд или на следващия ден, е просто смешно, след като зенитно-ракетните специалисти, които го обслужват, са казали, че не може да бъде преведен в изправно състояние. Генерал Събев, още нещо. Дайте да влезем в хипотезата. Тези ракети, казва господин Божилов, можем да ги ползваме в мирно време, но не и във военен конфликт, във военно време, защото те ще бъдат изключени, тъй като иначе стават мишена на всичко това, с което ще работи пък НАТО. Ние сме съюзници на НАТО. Това, което... В какви ситуации ние на практика можем да използваме тези ракети? Се замислих аз. В какво мирно време? За какви цели? В каква ситуация? Значи, в мирно време ние трябва да се осигуряваме въздушния суверенитет. Той се осигурява от изтребители, които дежурят на летище Граф Игнатиево, и от зенитно-ракетни системи, които са развърнати на територията на страната. Но това, което се казва, че ние не можем да свалим дронове и така нататък, първо, тия комплекси тук са в западната част на страната. Те не са близост по крайбрежието на нашето Черноморско. Няма как от тук да стрелят и да свалят нещо, което е по Черноморското крайбрежие. Там имаме други комплекси, малко по-стари от това, което е. Но те в мирно време, както е сега, нали, мирно време на обстановка, да, те са включени в системата за противовъздушна отбрана на страната, която е част от интегрираната система за противоракетна и противовъздушна отбрана на НАТО. Но за нашата територия. Във военно време техните системи за опознаване не са съвместими с натовските. Има специален военновременен режим на системата за опознаване на НАТО. И за самолетите, и за зенитно-ракетни системи, и за кораби, за каквото щете. Така че в мирно време, да, те осигуряват фактически нашия въздушен суверенитет, но в военно време няма как да бъдат използвани, защото те ще възприемат натовските самолети за вражески, а натовските самолети ще възприемат тях. Мишена, те ще са мишена на натовските системи. Обаче, от тук, аргумента за това как ние ще останем без нищо, с което да охраняваме въздушното си пространство. Няма да останем без нищо. Това са спекулации, които се насаждат от вече няколко дни. Някой каза, че дори и комплексите ще изнасяме. Нищо просто. Става въпрос за определени бройки дефектирали такива неизправни ракети. Добре, господин Божилов, добавете, ако имате коментар по темата, и моля ви за светкавичната реакция, която пък дойде от Русия, и Москва призова България да преразгледа своето решение. С това да завършим. Русия, естествено, се противопоставя на всякаква помощ за Украина. Това е нейна политика. Аз тук не искам да коментирам, но много важно е, за да гарантираме нашата сигурност, какво правим. Първо, естествено, ние поддържаме това, което можем, и това, което имаме. Но най-важното е да се премине към новите системи. Ние имаме вече добра крачка напред. Двете фрегати или двата патрулни
кораба, които се строят вече, ще бъдат оборудвани с ракетни системи, които са по натовските стандарти, включително и за ПВО. Една от най-модерните ракети, ВЛМИКА, ще бъде на тези кораби. И тези кораби ще могат да осигуряват въздушно прикритие на части от българската територия, най-вече по крайбрежието. Много е важно обаче да се върви към модернизация и на други системи, включително радарни системи, системи на ПВО, така че ние да сме наистина пълноценно защитени, не само да можем да изпълняваме задачи в мирно време. Благодаря ви много, господин Божилов, за този разговор. Генерал Събев, финално изречение от вас. Финалното изречение е това, че няма никаква така трагедия от това, че ние изпращаме ограничен брой ракети за Украина. Украина има остра необходимост от тях. Тя се защитава от агресия и ние трябва да оказваме така всестранна помощ според нашите възможности. Разбира се, без да накърняваме нашите отбранителни способности. Това, което реално и така провежда това правителство. Очевидно, че и по-нататък конфликта се удължи още повече. Ние ще трябва да видим какво можем да подпомогнем Украина. Благодаря ви много, господа. Генерал Саби Събев, първи национален военен представител на България в НАТО, Йордан Пожилов, бивш заместник министър на отбраната и председател на Софийския форум по сигурността. Благодаря ви и на вас, господин Пожилов.